спортната гимнастика. Ето, започваме с последната ротация. Качване с рондато от тегното салто. Патриша Морено от Испания. Рондато обтегнато. Изпълнено с амплитуда и точно. Махово превъртане. Араба. При тези две акробатични упражнения сложността е, че състезателката въобще не вижда уреда. Крака изтъпва на гредата, преди тя изобщо да е видяла уреда с очите си. Следва въртене. Чисто изпълнение. Стабилно е. От предишни състезания сме наблюдавали на низи. Ето флик флакс до попивка с обръщане на 360 градуса. Виждали сме и преди нени изпълнение. Не е в оптималната си форма, но класата си е класа. Три винта, малко недовъртени, но... Но пък приземи добре. Чисто приземено, ще се зачете. Може би най-доброто изпълнение в цялото състезание. Да, упрощи на 1080 градуса. Упражнението е много сложно, защото